Земеделските стопани трябва да правят анализ за остатъчни количества от пестициди преди реализиране на продукцията си на пазара. Това гласи алинея 8 от наредба номер 12 за употребата на продукти за растителна защита. Притеснителен е фактът, че в България има само няколко лаборатории, които се броят на пръстите на едната ми ръка, които могат да направят подобен анализ. Чудим се дали тези анализи биха станали готови в срокове, които да не компрометират реколтите на фермерите. При положение, че има над 70 000 регистрирани фермери в България. В наредбата пише, че преди продажба тези анализи трябва да се предоставят на следващия в агрохранителната верига. Споделете това видео, за да може да стигне до максимално голям брой земеделски стопани и да могат институциите да предприемат необходимите мерки, за да може да се урегулира това изискване.